приятели! Изключително се радвам да ви приветствам с добре дошли в археологически комплекс Калето на фестивала Магията на Мездра. Уникално е това събитие, защото порасналите като нас са заедно със своите деца. А всъщност днес те ми казаха най-важното. Те са щастливи, че празникът е в Мездра, техният роден град. Нека ги подкрепим. Нека за пореден път да покажем, че ние притежаваме богати културни традиции. Нека покажем, че можем всички да бъдем заедно на фестивала, независимо от възрастта. И млади, и стари. Да покажем, че всички жанрове и стилове в изкуството могат да си съжителстват. Че имат място и съвременното, и традиционното изкуство. Нека покажем, че няма граници за нашето участие, че нищо не може да бъде граница и да спре това да се веселим и да бъдем заедно. Нито социалното положение, нито етническата ни принадлежност. Затова да дадем простор на това изключително, иновативно по своята същност събитие. Събитие, което разчупва традициите. Събитие, което открива нови възможности за изява и нова публика в кварталите. Събитие, което сваля границата между творците професионалисти и аматьори. Всъщност това е събитие, което освоява нови пространства като сцени за действие. Събитие, което дава възможност за обмяна на идеи между нашите самодейци и самодейците от гостуващите ни общини. Затова нека празнуваме със словото, музиката, танца. Нека си кажем, че няма по-подходящо време и място за това, освен тук и сега в Мездра. Нека се отдадем на емоцията и прекрасното настроение. С удоволствие откривам второто издание на Фрифест Магията на Мездра.